Здравейте хора, днес ще правим дуел с Гого, той избяга, и Криеница. Той знае вече каква Криеница. Нека да започваме. Отивай в банята. Отивай в банята, бе, брат. Взимай. Хора, вижте. Ето това ще е с Гого, защото той е по-слаб. Нека да го... По-слаб ли каза? Да. Хора, ние ще се бием в ето тази стая, в коридора и в банята, за да си намокри чорапите. Айде, взимай. И хора, ето това или някакъв щит, ако сме така и той оцели картона не се брои. Да, сега си би бипкал. Марш! И единия брои до 5 и почваме да се стреляме. Тука и банята. Брат, Криеница ли първо? Да, бе! Добре, хора! Имаш 30 секунди. Добре. Хора, вижте къде ще седя. Мисля, да той там се рекламира. Хора, аз съм зад вратата. Моля се да не ме намери. Раци бе. Кой? 3, 2, 1. Той почна картината мръсна. Ти къде си? Аз съм с Марфа. Брат. Аз оцелих 3 пъти. Чакай стига, бе, брат. Добре, тук спирам видеото. Хора, сега Сега ще играя с Златина. Ще се стреляме. Ма първо дай и аз да те търся, бе, брат. Но и сега Злати ще ме търси. Хора, нека да съберем патроните и да Както казах, продължаваме. Хора, това не започна хич добре. 1-0 за Гогито. Ние сме в Злати. Гоги. Айде, взимай пиштока. Гоги, това ще стреляш. Аз съм с големи, защото не ще ги Аз пуси. съм като цяла поста. Нищо. Хора, Брой. чакай. 2 хора. 4, 6. Така, хора, сега ще играя. Три, 2, 1.